са... Публиката не е голяма. Не за публиката, това са хората, които най-много обичат тенниса на нас. Аз така го разбирам. Които остават. Сега обявяваме трето място. Обявяваме крайните резултати за мъже. Като от трето място Светлин Калшанов. Браво! Браво! Трябва малко се наведеш обаче. Това е от наградния фонд. Наградния фонд и купата с малкия, средния брилянт. Диамант. Браво, браво, браво. Той е награждаването. Слави Славов. Браво! Създавали харчите между Може. и благодарно. Първо място Жеко Качиков. Браво! Браво, Жеко! И второто място напълно заслужено. Така. С много чист резултат. 50% от наградния фонд. И много честито, заповядайте. Браво! Една обща снимка